по-полека, бе! Не искаме да си щупиш някой крайник. Тук малко излагах. Сега, защото няма какво да правя, ще пранквам Гранушка, като я стресна. Чувствам се все едно съм във видео на Дани Студио. Така, по същество. Сега ще застана тук и търпеливо ще я изчакам. A few moments later. Още не е дошла. Many minutes later. Абе, тая жена къде е, когато ми трябва, да не е пак в криза? Ти беше пранкнат! Да го туре, той та майка и мангала ти мръсе, Охо, Гранушка днес иска да играем грубо. Ами хайде тогава. Здравей и чао. Да, бабо, така е като си с акъл на картоф. Шмапка! Напуши ли се, бе, Гранушке?